Христо Ботев е роден на 6 януари 1848 година в град Калофер. Учи в Карлово и в родния си град, а през 1863 заминава за Одеса, където постъпва в Одеската гимназия, но през 1865 е изключен за свободолюбвите си идеи. Учителства в село Задунеевка, Бесарабия. В началото на 1867 година се завръща в Калофер. Още същата година е принуден да емигрира в Румъния. Работи в печатницата на Димитър Паничков, прави първите си литературни опити, превежда, участва в театрални представления, сътрудничи на вестници Гайда и Дунавска зора. По-късно е учител в Александрия и Исмаил, 1869. Редактор на вестник Дума на българските емигранти, Браил е 1871. През 1972 година се установява в Букурещ, където заедно с Любен Каравелов е редактор на вестник Свобода и независимост. Издава сатиричния вестник Будилник 1873 година. След смъртта на Левски 1873, отношенията му с Каравелов, който се отдръпва от революционните идеи, секват, а Ботев оглавява революционната имиграция и изписва нейния орган – вестник Знаме 1874-1875 година. След обявяването на Априлското въстание Няма да спирам. След обявяването на Априлското въстание издава вестник Нова България и организира чета в помощ на въстаниците, с която превзема австрийският кораб Радецки и слиза на Козлодуй. Петата не сеща подкрепата на българите. Води тежки съждения в Балкана, в едно от които Ботев е убит на 2 юни 1876 година. Поет, публицист, журналист, преводач, литературен герой, революционер и мислител. Христо Ботев се превръща в икона за българите, национален символ. Чакай, че минава риса. Като си готов, мога да започнеш. Автор само на 20 стихотворения. Поезията му дава облика на българската литература и до днес, а цялото му творчество, наследство предлага една радикална версия на българската национална мислене и философия. Всяка година на дата на некогова гибел 2 юня. Отдавна почит към памята на Ботев и всички загинали за свободата на родината.